Който е изобретил твърдия диск, той е гений. Това малко устройство може да съхранява до 1000 филма. Нека го разгледаме по-подробно. Вътре има въртящи се дискове, наречени платки. Те са монтирани на шпиндел, който се върти с 7 сери 200 обмин. Истинският герой – четящата, записващата глава. Тя чете данните, но ето и най-интересното. Тя никога не докосва плаката. Тя е окачена само на 15 нанометра над нея. Това е около 1/100 от дебелината на лист хартия. Когато захранването е изключено, главата се премества на безопасно място. Данните се прехвърлят чрез кабел към платка, където се намират връзките за данни и захранване. Всичко това трябва да бъде плътно запечатано, защото прахът, който може да бъде с размер до 10 000 нанометра, може да причини сериозни повреди. Платката също е високотехнологична, с над 500 000 писти. Всяка писта е разделена на сектори и ние съхраняваме данните си в областта за данни. За да прочете данните, главата усеща магнитните полета на диска. Всяка част от данните се съхранява като нули и единици въз основа на посоката на магнитните частици. При записване главата създава силно магнитно поле, което подрежда частиците в една посока, създавайки постоянна магнитна област. Доста удивително, нали?